Мартеници от Георги Марковски. Рано на 1 март мама изнесе кълбета червени и бели конци. Усука ги заедно и върза мартеницата на ръката ми. Така, рече радостно мама. За здраве се носи тя. От червено и бяло се прави червен и бял през годината да бъдеш. Пък дойде ли първият щъркел, нацъфнало дърво ще я закачим. Докато разговаряхме с мама, баба окачи червена дреха на пръта. Излезе на двора. Заразмахва тя пръта, обиколи къщата, подпря го пред прага. Нека постои тука, усмихна се тя. Да види червеничкото баба Марта, да се поразсмее, слънчицето да пекне. Тъй де, ако не я поразсмеем, може и да се начумери. Хайде сега пък в кошарата при агънцата. Щом се показахме, струпаха се при нас, мислят, че нещо за похапване им носим. Взехме и на тях мартеници да връзваме. Хем ги връзваме, хем мама приказка ми разказва. Имала една жена две дъщери, доведена и заварена. Ден и нощ се чудела тя как да се отърве от заварената. Една вечер и рекла: Я изтичай за вода от самодивското кладенче. Девойчето отишло в гората, а до кладенчето седели 11 мъже и една стара жена. Добър вечер, добри хора, поздравило то. Добър вечер, отговорили те. Защо идваш по никое време в гората? Разказало неволята си девойчето. Ами я да те попитам нещо, рекла бабата. Кои месеци са добри, кои месеци са лоши? Девойчето се засмяло. Всички месеци са добри, няма лоши месеци. Тогава бабата го благословила. Когато говориш, девойче, жълтици да капят от устата ти. Това била баба Март. Мъжете пък били останалите месеци. Прибрало се девойчето, разказало какво му се случило и на другата вечер мащехата изпратила своята си дъщеря. Кои месеци са добри, кои месеци са лоши? Попитала и нея баба Марта. Че кой не знае? Присмяла се дъщерята. Голям сечко от лед е скован, малък сечко педя човек лакът студ. Пак баба Марта, вещицата като дете, ту се сърди, ту... Благословила я и нея баба Марта, като говориш, девойче, змийчета от устата ти да капят. Закачихме агънцата с мартеници, отворихме обора, излязоха подир нас. Хукнах из двора, хукнаха и те подир мене, а мартениците греят на шиите им, червено и бяло, за здраве, същински пролетни китки.